Когато часовникът удари полунощ, Петър пристъпи в гъстата гора, където дърветата се навеждаха над него, като свидетели на нещо забранено. Веднага усети, че нещо не е наред. Лунната светлина го огряваше, но сянката му липсваше. Земята под краката му изглеждаше гладка, празна, сякаш никога не беше стъпвал там. Вятърът изведнъж утихна, а от тъмните клони се разнесе нежен шепот, който сякаш произнасяше името му. Петър спря, сърцето му блъскаше в гърдите, а въздухът натежа от невидимо присъствие. Шепотът се усили, обгърна го от всякъде, превръщайки се в хор от гласове, които го примамваха все по-навътре в мрака. «Ела при нас!» Гласовете нашепваха, гаделичкайки ушите му като студен дъх, изпълнен с обещания и заплахи. Петър посегна да избяга, но краката му не се подчиниха. Земята го държеше здраво, сякаш невидими корени го бяха хванали. Тогава усети как нещо студено и безформено се плъзна по гърба му, пробождайки го с ледена тръпка. Погледна надолу и видя как собствената му сянка, сега с чуждо лице, се усмихваше от земята, изпълнена с тъмна, жива плът. Гласовете млъкнаха внезапно, а гората остана да пази новата си тайна. Петър вече не беше този, който беше дошъл.